205 са отличните оценки на изпита по български език и литература, 109 слабите. По втория държавен зрелостен изпит има 60 слаби оценки и 297 отлични. Нашите училища тази година има общо 137 зрелостници с по две отлични оценки на двата държавни зрелостни изпити. Като особена гордост за нас е полагането на третия държавен зрелостен изпит от 17 зрелостници, които положиха три държавни зрелостни изпити. Имаме 5 ученици с по 3 отлични оценки. Тази година Регионалното управление на образованието няма да прави статистика по училища. Има статистика обаче за това, кои училища са повишили резултатите си и кои са слезли надолу. На първо място с повишение при матурата по БЕО това са Средно училище Свети Климент Охридски в Сухиндол, Велико Търновското средно училище Вела Благоева и Средно училище Ангел Караличи в Стражица. Аз мисля, че увеличението на резултата е като тенденция, забелязано още от предходните години. За резултата по български език и литература ние и миналата година като област Велико Търново беше на 10-та позиция. Има много фактори, които влияят върху резултатите на зрелостниците, но категорично отчитам и малкото влияние на тази ситуация за обучение в дистанционна среда, защото смятам, че чрез виртуалните класни стаи, дистанционно, през писането на толкова много домашни работи, няма как да не се отрази на уменията на учениците, мотивировката им и времето, което те имаха за подготовка в домашни условия, няма как да не е дало отражение на резултатите. По български език и литература средният успех е 4,28 при среден успех за страната 4,20. Спрямо предходната година повишението е с 0,23 пункта.